неделници е предаването, което гледате в момента. Сега при мен в студиото е Магдалена Гигова или Маги Гигова, както те знаем. Както си се знаем, да. Да, стар приятел на делници. Очаквах тази година да има много пътешествия, да се завърнеш, да ни разказваш пак невероятните неща, които преживяваш по време на пътуванията. Но едва ли това ще стане скоро. Е, за сега караме на спомени. Така е. Да. Коронавируса как те задържа вкъщи? Какво правиш? Ами оказва се, че аз се наслаждавам на времето, което съм вкъщи, защото никога не ми се е случвало толкова време да бъда. И да нямам нещо, което задължително трябва да направя някакъв срок, който гоня. Много добре, защото успях да довърша една книга, която вероятно ще представим след като мине карантината. Добре, ти беше казала в едно предаване, че всяко пътуване те променя. Да. А сега това стоене вкъщи как те променя? Ами също ме променя. Първото, което ме напусна, е суетата. Да. Например, признавам си, че аз дори излизах да изхвърля буклука с бижута, а пък сега не съм носила от началото на карантината и някак си не ми липсват. Другото, което се промени при мен, е, че аз винаги бях с едни списъци, които трябва да изпълня, да свърша. Да. А сега си казвам и ако не го свърша и няма писъци, значи не е било спешно. Може ли да се каже, че стоенето вкъщи ни прави и малко по-свободни по някакъв начин? Ами, колкото сме затворени, толкова сме и свободни, защото усещаш вътрешната свобода. Нещо, което ти се отприщва и правиш неща, които много отдавна си искал да направиш. Е, сега разбира се, всички имаме най-чистите къщи, най-подредените гардероби, най-спретнатите библиотеки. А стоейки в къщи, чуваш ли все още шепота на старите дантели? Ами, даже ги преживявам, защото успях да предам на издателя си, Андрей Тилков, последната книга, която мисля, че ще е много интересна, защото една част от историите са малко обогатени, тези които се отчепват от стари дантели. Да. А другата част са чисто нови и цялата тази работа е, всичко се развива в София. Затова доста от историите са отпаднали, понеже, примерно, любовната история на Левски не се развива в София, в Белград. Или на Ботев, която се развива в Букурещ и в Браила. Хубаво е, че ти много пътуваше по света и сега в този застой, това предаване, което правиш по Националното радио, наистина се поддържа. Карме на спомени, аз ти казах. Слава Богу, че съм записала много хора и съм пътувала доста. Та, всъщност, интересното при тая книга ще бъде «Живот и здраве», че тя е разделена на три любовни маршрута. Да. Първи е Стара София, втория е Орлов мост, Борисовата градина и третия е Лозенец. И към всеки от тях има по една карта. И ако искаш, можеш с любимия човек да си направиш едно романтично пътешествие и пред всеки адрес да се целувате. Така че ще бъдат много откраднати целувки. Е, да, но това ще стане, когато... Сега маските пречат. Ето и аз съм си я донесла. Свалих я само, за да ме разбират хората какво говоря. Защото гледам, че репортерките, които от мястото на събитието предават, така от време на време на остри уши, за да чуеш какво точно казват. Но в момента, в който изляза, си слагам маската. Виждала ли си толкова пусти световни градове? Ами, пустите световни градове, оказва се, че в тях се появяват едни странни обитатели. А, колеги, ще помоля да излъчим това видео, защото то е доста интересно. Примерно в Япония има един град, в който сърни и елени в градския парк просят от туристите, хранят ги с бисквити, обаче този път явно гладът ги е подгонил, понеже туристи няма. Ние сега гледаме картина и това можем не да не от Япония, предполагам, че това е от Индия. Защото пише, че е в Делхи. Да. В Япония, всякакъв добитък е тръгнал в интерес на истината. Обаче по пешеходната пътека. Защото е съвестна. Между другото, пак в Индия там живее азиатски лъв, за който аз съм разказвала тук, в резервата Сасангир. И него го били изпратили в друг резерват и той си се върнал в собствения резерват, без никой да го спре. Което означава, че там много се спазва карантината. Нашествие на костенурки и какво ли не е още Ами, глигани в Италия, прасета по улиците на Париж. Сега казаха, че този делфин в лагуната на Венеция бил фалшив, бил някаква измислица. Обаче хубавото е, че наистина животните населяват улиците, докато ние сме като затрешетки в зоопарк. Те си вече в централните части на градовете. Ето в Хайфа
едни прекрасни глигани, които си пасат. А между другото, пак в Индия е доста интересно, че в Пенджаб от 30 години насам за първи път виждат Хималаите. И понеже са си в под домашен арест, да, те стоят и го снимат Хималаите от прозорците и ги постват в Инстаграм. И почти всички снимки в Инстаграм от Пенджаб в един момент са пълни с снимки на Хималаите, направени от прозорец. От време на време се вижда някой покрив. Ето ги елените от Нара. Да. Които са изоставили парка и са хукнали по булеварда. Имаше едно видео, в което в Тайланд стотици маймуни върват под един булевард и търсят нещо за ядене. Те, между другото, в Азия ние така им се радваме, обаче в Азия са голяма напаст, защото се катерят по блоковете, влизат в къщите, крадат, отварят хладилниците, да, и можете да си представите, след като едно стадо маймуни е минало през вашия хол и вашия хладилник, какво чудо се е възцарило. Ама така е, защото ето, животните се почувстваха малко по-свободни. Ами, животните се чувстват свободни, ние сме зад решетките, в къщите си, зад прозорците, но не, няма лошо. Ние излъчихме един материал с едно стадо кози, което пасеше цветята на хората в английски град, забравих в кой беше точно, а стопаните гледат през прозорица. Но не могат да излязат, ами, да. Между другото, пак като стане дума за цветя, лошото е, че в Холандия точно сега е моментът на страшно многото оранжерии, които пускат най-различни цветя, които да си засадиш, луковици. Има потресаващи в моя сайт dromomania.bg, да, има потресаващи кадри как унищожават цветята, защото никой не може да излезе да си ги купи. Те са толкова много, че не могат да бъдат подарени. Да. И просто виждаш едни оранжерии как хората унищожават труда си, което беше доста, доста тъжно. Но всъщност, като заговорихме за Англия, пък има един куриоз, съседите му. Да. Това бобри са най-вероятно, mm-hmm, в Сингапур. Има един куриоз. Съседите на един англичанин, който за да излезе, си облякал костюм на снайперист. Да. Знаем, че снайперистите имат такива специални костюми, които най-често си ги шият самите те. И този прилича на храст. Да. И съседите му го снимали през прозореца, как се придвижва по улицата и като види човек, застава някъде на някоя ливада и абсолютно мимикрира. Изглежда хращата, като храст. Да. Като храст. Те са направили видео, имаше към 400 000 гледания, въпреки че човек остава анонимен. Да. Но съседите му, едно младо момче и гаджето му, останаха абсолютно известни в Англия, точно с това клипче. Не можем ли да направим нещо, как да я нарека така, мобилна редакция и да се свържат много хора в нея. Имахте такава идея преди време, но вече чрез интернет и да осъществяваме връзки, защото човек трябва да измисли нещо. Продължи по-дълго това извънредно положение. Ето сега този Zoom, в който всички се срещат, даже си правят и рождени дни в Zoom-а. Да. Това е нещо като такъв групов чат, с който примерно виждаш се с приятеля си, пиете по едно, разказвате си вицове или един офис, в който си прави съвещанията в този Zoom. Да. Не, имаше нещо много интересно, не знам дали са го видяла. Един така младеж седнал и сложил един вентилатор, който се върти. На вентилатора е една пръчка, на която има чаша. И той, като се върти вентилатора, минава покрай него, той казва на здраве. И това продължава. Скоро имаше едно клипче в Италия, пък как са с едни такива като стикове за мобилен телефон, само че закрепени чаши, за да спазят 2 метра. От балкон на балкон се чукат съседите знаеш, си пият. Много се смях, когато по време на една командировка едни наши колеги си бяха купили такива вилици, много дълги. Сега има времето. И тогава много се смяхме и така, а ето, що дойде време, хората са го измислили преди това. Ами да, обаче едва ли са двуметрови и вилиците, а пък но човек трябва да е на отстояние 2 дълго, метра, да, на всяка цена. Ами то, между другото, и нашите хора на изкуството се впрегнаха и свършиха малко такава общополезна работа. Не ли обещаваш, че няма да ти мине желанието за пътуване? Не. Първото, което ще си купя като мине карантината, е самолетен билет, за където и да е. Кога очакваш да мине? Има толкова много хипотези и толкова много версии, че като един лаик не смея да се изкажа по въпроса, но колкото по-скоро, толкова по-добре. Любопитното е, сега предполагам, че знаеш, че графа записа всеки от неговите музиканти в къщи. Да. Записа едно парче Надежда, което той преди няколко години, мисля, че 2014-та, го беше написал за Българския лекарски съюз.
Обаче сега вече грифата оставам вкъщи. Всеки от музикантите си е записал партията от дома. И така, други пък една група от старите кучета. Маргарита Хранова, Петя Боюклиева, Сунай Челъков. Да, видях, аз го гледах този клип. Точно този, нали, Христо Кидиков. Там пък всеки от тях, който си има студио от дома, е записала, пък Кристина Димитрова, която си няма, Искрен Пецов и пратил техника. Тя си го записала в хола и най-накрая направили цялата песен Кураж, за да дадат кураж на хората. Другия добър пример е от днес. Тервел Пулев стана доброволец в една частна болница, което означава, че той 2 седмици няма да излиза оттам. Защото това, той е доброволна карантина. Ти, когато си доброволец, спиш в болницата и той ще се занимава с дезинфекцията на помещенията. Браво. И да, сваля му шапка. Сега твърди се, че и брат му ще се включи в това доброволчество. Разбира се, коронавируса и прекрои много неща. Ето, например, всички знаем какви добри дела и колко хубави инициативи има фонда 13 века България. И трябваше тия дни да обявят победителя в наградата Роман на годината. Да. Журито се събира, обаче то не може да се събере, защото според правилника на фонда трябва да се събере физически. А пък физически не може да се събере, трябва очевидно да променят правилника. И така, че се отменят обявяването на наградата до края на карантината. Любопитното е, че този път никой не знае кои са членовете на журито. От фонда са събрали мнение от Литературния институт на БАН, от писателските съюзи. Те са дали мнение, след което са избрали 6 души, но дори и членовете на фонда не знаят кои са тези 6 души, за да не попадат под натиска на издателства и на така много напористи автори. Така че чак след като мине карантината, първо ще разберем кое е журито и кой е носител на наградата на Роман на годината. После те правят и още един конкурс, който пък е за кратък разказ за млади хора. Рашко Сугарев. Окей, само че пак хората са си изпратили разказите, но чак трябва да мине карантината, за да разберат кой е победител. Имат и една страхотна, за първи път страхотна награда, която е награда за млади таланти в областта на спорта и на културата. Браво. Номинирани са, наградата е много хубава, защото освен статуетка дава и 5000 лева. Номинирани са 6 души. А кандидатстваха само хора, които вече правят докторантура и имат много големи успехи на международно ниво. Тоест, правят докторантура в някакъв чуждестранен университет. И тия 5000 лева може да не са много, но идеята е да им послужат да си платят част от образованието или квартирата, или въобще нещо, за да могат да се развият. И от тия 6 номинирани има сестрата на Васко Василев, например, една от тях, Вивиана Василева, Виктория Василенко. Има, колкото и да е странно, само 6, а пък са 2 момичета, които се занимават с обработка на стъкло. И двете са толкова различни. Едната просто обработва стъкло, а пък другата прави копия на стари пещи от, примерно, от преди новата ера или от римско време. И в тях, т.е. не реставрира, ами извършва точно, направо, прави копия. Го разтопява, да. Да, разбира се, има хора на науката, но аз не мога да възпроизведа техните нанотехнологии и някакви си там, но с много големи успехи. Той вируса е нано. Ами нано да се надяваме, че сред тези млади хора има и някой, който ще измисли ваксина, но както е видно, и те сега си чакат. Днес прочетох, че в Китай вече са одобрили ваксина, която ще започнат да прилагат. Ами дай Боже да дойде и до нас, за да могат да произведат необходимото количество, защото все пак китайците са 1,5 милиарда и ако трябва да ваксинират първо техните си хора, има много да почакаме. Добре, сега предстоят ни така великденските празници, днес е един особен ден, но аз искам да поговорим за чудото, което се нарича благодатен огън. Ами аз сега се сетих, че от вчера имаме една новина, понеже, нали, благодатния огън тръгва от Израел. От вчера имаме една новина, че посолството на Израел направи едно доста солидно дарение на Столична община. Много конкретно. Това е за хората, които работят в социалните дейности. Да. За тези, които носят на възрастните хора храна, за тези, които работят в старческите домове. На тях им трябват предпазни средства. И посолството дари 600 маски, но, нали, звучиш малко. Обаче те са за многократна употреба и се отие с филтрите, т.е. могат да служат много дълго време. И 5000 чифта ръкавици, лично посланника ги занесе в Столична община. Така че израелци са си послали в нашите сърца, както ние в техните.
Да, ние имаме снимки, видеоматериали за благодатния огън. Това е нещо уникално. Ти си била в Йерусалим. Да, била съм и в Йерусалим, и в Витлеем. През цялото време, нали, така, айде да не кажа езичника, да. Обаче човекът, който се опитва да, така, да демонстрира здрав разум, си казва, е не може той благодатен огън непрекъснато да гори. По същия начин, както си казваш, е не може камъка, на който е положен Христос непрекъснато, да е благоволен и да е обсипан с нещо като роса. Обаче като отидеш там и... Може ли, колеги, материала за благодатния огън? Езичника някак си в тебе започва да умира, защото ти виждаш с очите си чудесата. Да, но аз искам да ти кажа, че аз съм бил в Йерусалим, в храма, в мига на, така, на измолването на благодатния огън и неговото възпламеняване. И знам какво преживяване е и какво е... То е нещо наистина много уникално и нетленно, както се казва, и не можем да го обясним. И като преживяване, и като тема за размисъл. Виждаме кадри, защото отварянето на самите врати, влизането вътре, то е малък храм, знаеш, то е съвсем малък храм. То е малък храм. И вътре могат да влязат много малко хора. А те чакат от нощта още, за да влязат. От предния ден. Да. И... Интересно е, че този път измолването ще се извърши на празен храм, но ще бъде предавано по телевизията. Ами със заповед на Нетаняху до четвъртък сутринта в 5 часа, защото тяхната пасха е сега, е забранен транспорта между градовете в Тел-Авив. Забранени са всякакви колективни събирания, посещения на синагогата, никакви, нали, семейни тържества. Въобще там, понеже знаеш, че имат страхотна организация и много добра дисциплина, защото 30 години са във война, ако не и повече. Така че, сега, ние говорим за страната, в която предупреждават с СМС и населението, че ще има ракетен обстрел и да си останат по къщите, защото обикновено улучват ракетите още преди да паднат на земята. Да. Те се разпръскват, но ако съдържат някакъв химически елемент във всеки израелски дом, предполагам, че си ходил на гости. Да. Във всеки израелски дом има специална херметическа стая, в която долу стои парцал, напоен със сода за хляб. Та, ако дойде случайно някаква химическа атака, да може семейството да бъде защитено, а пък содата за хляб да поеме вредните вещества. Тая държава, която живее в една изумителна организация... Да кажа няколко думи. Когато бяхме там в Йерусалим, аз много се чудих на тези араби, които са християни. И когато влязоха в храма, си помислях, че нещо става, защото те пеят, викат, подскачат при тая тишина. Те по този начин благославят чудото и Исус Христос. Ами да, във Витлеем, както знаеш, по закон, кмета на Витлеем трябва да бъде християнин. Да. И там живеят араби християни. Ама този благодатен огън, за който говорим, той се появява, пада, както се казва, той... само при християнин. Само при християнин трябва да падне. Но проблема е в Йерусалим и в Витлеем ми разказаха, че проблема е, че мюсюлманите раждат много. Да. Докато местните християни раждат по 1-2 деца. Да. И докато преди съотношението е било изумително, примерно 90% християни и останалите най-различни националности, в момента е 60-40 в полза на мюсюлманите. И съвсем скоро, както се казва, няма да има кого да си изберат за кмет, защото по стародавен закон там кмета трябва да е християнин. За сега си живеят уж... Ще им пратим. Да. Ще има много желаещи за кмет, въпреки че там кмета обикновено го играе синя каска, понеже различните църкви, както знаеш, от гръцката църква се управлява и мисля, че не мога да бъда съвсем точно. Знам, че едната от църквите, които управляват мястото, е гръцката и те непрекъснато монасите спорят от това как да разделят приходите до това кой да измете храма. И някой път направо се хващат за брадите, но сега пък преди Великден не е хубаво да си говорим такива небогоугодни неща. Да, какво ще кажеш за начина, по който тази година ще посрещнем Великден, за решенията, които се взеха за... от Светия Синод, от правителството? Ами мисля, че са изключително правилни и дори малко по отношение на църквата закъснели, но тя поначало, понеже е много такава закостеняла институция, не успява да реагира достатъчно бързо.
Така, защото да. Знайно е, че карантината течеше, докато богослужения в храмовете имаше. А пък другите църкви някак си успяха да минат онлайн, да прекроят богослуженията даже си в името на хората. Даже в Гърция, които знаеш колко са по-така... Не смея да кажа по-религиозни, по-вярващи, но там тя е издигната... По-спазващи, да кажем. Да, по-спазващи традициите и обичаите на църквата. Там даже бяха затворени църквите. Ами да, обаче в Гърция, ако си спомняш, преди години се появи млад свещеник, който с китара пееше химните. И храмовете бяха пълни и той не бе анатемосън, въпреки че имаше, нали, такива монаси, които не бяха съгласни, но в неговата църква имаше толкова много млади хора, че архиереите някак си се примириха с тази идея. Ти сега представяш ли си, примерно, в една софийска църква, как седи местния свещеник с китарата, да, и пее? Ти имаш много спомени от всички, от много държави по света. Чертаеш ли планове сега? Ами... Нали знаеш, навсякъде по всяко време съм готова да тръгна, но много ми се иска да отида в Кабо Верде, защото страшно харесвам музиката на Сезария Евора. И си смятам, че музиката, която се е родила там, жената, която се е родила там, трябва да се е родила на едно прекрасно място. Затова това ми е първо в... Помниш ли, когато изнесе концерта си тук в София, как излезе боса? Тя на всички сцената концерти излиза, да, боса, пушеше си пура, пиеше коняк. Да, на една малка масичка. Да, нея, тогава, да, имах късмета да съм на първия ред и никога не съм преживявала... Това е музика, на която се прави любов. Да. Тя е лежерна, ма такава от този тип, леко мързелива, но много чувствена любов. И точно по тази причина много искам да отида в Кабо Верде. Разбира се, тия, които са ходили, казват, че там има горе-долу един плаж и едно дърво. И след като Максим Минчев и Мони Паси, като били там, такава скука ги обзела, че на третия ден помоли да срещнат с министър-председателя. Да. А той пък верно се съгласил, защото сигурно и на него му е скучно. Аз мисля, че трябва наистина човек да обикаля по-често такива места, за да се почувства по-различен малко от всичко това, което преживяваме. Ами всичко това оставя някакъв белек у нас, защото срещаш различни хора, сблъскваш се с различна култура. И ти я поемаш тази култура по най-лесния начин. Ти си на място, особено ако си, разбира се, с широко отворено съзнание и желание да така разбереш хората, да ги харесаш, да им се усмихнеш, тогава тази култура става част от теб. И колкото повече култури са част от теб, толкова по-богат си в крайна сметка. Ами добре, коя е най-екзотичната държава, която така ще остане завинаги в душата? Е, не мога да кажа. Сега аз тук съм разказвала за Бутан, защото това е държава, в която се ходи един път в живота. За какво ли не сме разказвали? Да, да. Но си спомням, че за един велик ден в Филипините, да, на който бях в руска църква, което беше... В Филипините? Да. Оказа се, че в Манила има руска църква, но не беше чак толкова сложно това, че и страшно, че има руска църква, а това, че на един от филипинските острови руснаците си направили колония. Да. Там живеят 5000 души, имат си църква, където си служат руски свещеници, понеже тук служиха гръцки свещеници в тази църква. Просто въпросът е да са православни. Да. На друго място съм била на Цветница в Коста-Рика, в Пуерто Лимон. И там, нали, идва, влиза Христос на ослицата, обаче наоколо се разхождат палмови клонки, понеже, разбира се, няма друго растение, с което. Но децата бяха, всички ученици бяха на улицата, бяха се облекли като хората, които трябва да посрещнат Христос. Много хубаво и много интересно преживяване беше за мен. Бе, ти си заклет пътешественик. Това си е абсолютно, да. Това не те ли отдалечава малко от обичайната ти професия, журналистиката? Е, това е част от професията ми, да, за мое щастие. Ти пишеш доста интересни неща, не само за пътешествия. Да, пишех. Даже 10 години съм се занимавала с политика, слава Богу, в най-интересното време. Да. Между 90-те и 2000-та. Защо сега не ти ли е интересно? Сега ми е интересно, но съм се поотдалечила. Тогава просто имах такива познанства, че... Нали знаеш, че в журналистиката най-важното е да имаш агентура. Да. Да. И точно агентурата ме превръщаше в един, според мен, наистина добър журналист, но винаги казвам, че
никога няма да бъда достатъчно добра. Защо? Ами защото не съм готова да прекрача труп, имам чисто фигуративно, да, за да напиша нещо. Тоест някой може да ми каже някаква супер тайна и да ми каже, моля ти се, не я пиши. Да. Значи има хора, които за да излезат на първа страница... Напълно да, ще... ама излизаш на първа страница и после... И после нямаш приятел. Да, и после нямаш приятел, нямаш и даже и така почитатели. Е, не, вероятно почитатели имаш, защото много трупове си прекрачил, за да излизаш на първа страница. И всъщност истинския той, нали, журналистът куче, би трябвало да е такъв. Но аз предпочитам да живея в съгласие с себе си, отколкото да... Нали, да съм хипертоп, както биха казали някои. Колеги, имахме доста интересни снимки, които трябваше да покажем на... Ми, ако сте ги свалили, може да си говори. А, всъщност, това е шефката на Българския културен център в Тел-Авив, Рина Бакалова, съпругът Илия и Цви Керн, който е, беше един изключителен почитател на България, светла му памет. Всъщност, зад гърба им се вижда българската горичка. Това са 49 000 кусур дръвчета, посадени в Израел, близо до град Ашдод. Точно толкова, колкото са броя на спасените евреи. Обаче аз бях там, в Тел-Авив, по следите на едно друго спасение. Оказва се, че страшно много български дипломати през главите на държавата са издавали български визи, с които евреи да минат през България транзитно и да стигнат по някакъв начин до Истанбул, откъдето да се качат на кораб. Тоест, поне още 20 000 души сме спасили. Само, че няма никаква статистика, защото българският дипломат, българският консул, през главата на държавата, която е подписала пакт с Германия, издава български визи на евреи. И това е поне 20 000 още. А ние вече сме в Витлеем, за който си говорихме преди малко и видяхме 14-лъчната звезда, която е направена от сребро. И тя е точно там, където са били яслите, в които се е родил Христос. От яслите по-голямата част, запазената от дървената част, е в Санта Мария Маджоре, в Италия, но там се пази една малка дъщица. А това е, вижте колко тъжна е Палестина извън. Това е Витлеем. Виж колко няма едно дръвче. Там са хълмове и празни, изпечени къщи. Докато в самата църква, не знам дали знаеш историята, защо е толкова ниска вратата. Тя е висока някъде към 1,50. Трябва човек да се наведе. Ами две версии има. Едното е за да се наведеш, искаш, не искаш, дори да си друговерец. А другата е за да не влиза добитък и най-вече коне в църквата, защото в църквата е хладно. И като стане много горещо, добитъка тръгва в желанието си да влезе вътре. А между другото, 14-лъчната звезда, за която си говорим, е реплика. Да. Оригиналната, по времето, когато турците са били и са владеели Витлеем, е открадната, защото е била с рубини, с сапфири и така нататък. И тази е подарък от руския император. Отзад има 14 руски кандила и затова там само руски свещеник има право да служи. А това, което виждаме в момента, е един забележителен български евреин, който се казва Сами Рафаел. Имах честа да се запозная с него. За жалост, той също се спомина на 90 и няколко години. Това е първият изобщо човек в Израел, който е получил орден за храброст. И на предишната снимка видяхме Бен Гурион, на когото е кръстено летището и е първи министър-председател, който му връчва ордена за храброст. Това е човекът, който е създал парашутните войски в Израел, защото той тръгва от България, бил е парашутист, и селва се там и веднага го пращат на война. А той всъщност не знае, никой не знае иврит. И от групата, примерно, един говори руски, а останалите български. И той казва, ти сега ще ми го кажеш на руски, аз ще им го преведа на хората. Никой не знае иврит. И той най-накрая казва, добре, сега вие защо ме пращате пехотинец? Примерно, пехотинците, една рота от 12 души, има 3 пушки. И те им казват, а ние, ми вие си ги вземете от арабите. И общо взето е било много романтично. Той казва, що ме пращате пехотинец, аз съм парашутист. Ама верно ли си парашутист? Ами ние нямаме парашутисти. И с 3 парашута, кърпени на ръка от английската армия, правят парашутната дивизия. И всъщност този човек... Много интересни снимки, да. Много интересни. А това е Сарона, което виждаме в момента. После ще ви доразкажа за Сами Рафаел, защото е наистина изключителен. Сарона е бивш всъщност на мястото, където в момента се намира в Тел-Авив. Това е било германско селище на тамплери, които идват в края на 19 век да правят кооперативно земеделие. И хората...
изкопават 60 метра дълбок кладенец, за да вадят вода. Правят си, ама точно кооператив. Чакай, и започват малко сега да излъчим малко реклами. Да, защото аз като почна да приказвам край няма. Да ни се сърдят колегите от рекламния отдел и ще продължим малко след това.